с увреждания вече са два пъти повече спрямо същия период за миналата година. Причина за това са промените в закона, които задължават работодателите да наемат лица с трайни увреждания. Какъв е регламентът, кой как може да се възползва от промените и каква е позицията на работодателите, ще научим от Минчо Коралски, директор на Агенцията за хора с увреждания, Жасмина Сараиванова, експерт от Българска стопанска камара, и Мириана Сирийски, програмен директор от Фондация Светът на Мария. Добре дошли. Добър ден. Здравейте. Започвам с първият слух по темата, който тръгна след тези задължителни квоти за работодателите, че това всъщност не разрешава почти никой от проблемите на хората с увреждания, че само частично помага и че всъщност няма смисъл. Друго трябва. Споделяте ли, госпожо Сирийски, тъй като вие контактувате пряко с хората? Да. Да, здравейте, много благодаря за поканата. Ние наистина контактуваме с хора с увреждания и това е специфично, че нашата целева група и хората, на които помагаме, са хора с интелектуални затруднения. За тях наистина тази промяна не е, как да кажа, не е панацеята, не е това, от което те имат нужда. Но те не изчерпват всички групи хора с увреждания. В никакъв случай не мога да кажа, че това решение е лошо. Както вие сами казахте в анонса, има промяна в броя на заетите хора. Вероятно, това е причината, именно тази промяна в закона. Не знам, не следа този сегмент. За хората с интелектуални затруднения това не е универсалният начин, защото те могат, особено важно за тях е да бъдат на правилното място. И второто нещо е да бъдат подкрепени в периода, в който работят. Това са хора, които винаги трябва да бъдат подкрепени. Да. Не знам дали не важи същото и всички останали хора, защото тук става дума за хора с трайни увреждания. Една такава подкрепа. Една подкрепа винаги е необходима и тя постепенно за всеки един човек намалява с периода на интегриране на едно работно място. За всеки един човек. Да. Естествено, и вие или аз, ако си сменим работата, ще имаме нужда някой да ни въведе някъде, но естествено е съвсем различно за един човек, който има някакви когнитивни или друг тип ментални затруднения в адаптирането спрямо един човек, който няма. И затова прави особено уязвими хората, които имат ментални затруднения, и затова са необходими и социални услуги и така наречения вторичен пазар на труда, който им дава възможност да се реализират, но не състезавайки се с хората, които имат много повече възможности. Господин Коралски, чии проблеми решават и не решават тези проблеми? Промени? Те обикновено задават въпроса, какво трябва да се направи за хората с увреждания. И нещо, нали, като да се направи, проблем, да, нещо и да не, се не направи. Е това. И обикновено започваме с това, че първо вероятно трябва да имаме добра здравна мрежа, защото много деца получават своето увреждане поради неквалифицирана или ненавременна медицинска помощ. След това трябва да говорим за образованието, след това за достъпната среда, след това за квалификацията и най-накрая да говорим за наемането на работа, за спортуването, нали, защо и деца с увреждане да не се включат във вашата инициатива. Така че няма едно нещо, което да реши проблема на хората с увреждане. Тя е поредица от неща, затова политиката за хората с увреждане, тя е хоризонтална политика. Всеки трябва да даде своя принос, за да се получи това, което искаме. И от тази гледна точка приемането на квотния принцип в българската практика всъщност е една добра стъпка в тази насока. Имаше много страхове, най-вече в бизнеса, тъй като много хора смятат, че неработоспособност и увреждане е едно и също. Само, че не е така. Значи, когато на мен ми кажа, че аз съм 100% увреждане, каквото е моето увреждане, това по никакъв начин не ми пречи да работи каквото и да е, с изключение на това да бъда пощарен или футболист. Или въпреки, че последното, предвид равнището на българския футбол, вероятно не би било преграда за мене. Но истината е, че именно поради това ние считаме, че даже малкото време, в което се прилага тази практика, показа това, че много хора и така да се каже, изненадаха своите работодатели, просто извадиха своите
телкове изпод масата и много фирми попълниха квотата си с служители, които и до този момент са работили пълноценно, само че не са признавали, че са хора с увреждания, за да не бъдат съкратени или някой да не ги набеди за неработоспособен. Така че това са нещата. Разбира се, има много още, нали, да натрупаме като практика и като всичко останало, но аз мисля, че началото е добро и от тази гледна точка това е един добър. Резултатите са задоволителни, според мен, за една година, за първото 7-месечие от годината, точно така, 7 месеца. Половин година, и имайте предвид, че много на практиката първа това нещо започва да навлиза. Така че едва другата година ние ще може да видим все пак една по-цялостна картина за това какво се случи, тъй като вие знаете, че до средата на годината се приемаха още поднормативните актове по закона. Госпожо Сереминова, основно оплакване на работодателите до момента, особено тези в София, е, че всъщност освободените места по квотния принцип са повече отколкото търсенето. Т.е. задължително остават вакантни места, незапълни със служители, които трябва да се плащат след това. Първо бих искала да кажа, че това е тема, която не може да бъде разглеждана изолирано. На първо място това е една общочовешка тема, която има своя морален аспект и ние не трябва да го пренебрегваме. Много пъти Българската стопанска камара сме изразявали своите опасения от закона за хората с увреждания, от правилника, от въвеждането на квотите, които могат да бъдат в ущърб не само на работодателите, но и на работниците и служителите, които са с увреждане. Също от тук се засегна един въпрос, който е много важен за това дали имат информация работодателите, кои хора имат експертни решения. Към момента липсва интеграция на регистрите в България, които са за сключените трудови договори, за издадените експертни решения, както и за хората с увреждания. Това нещо довежда до проблеми не само на работодателите, но всъщност от това са засегнати работещите. Защото, да речем, аз съм работодател, наемам едно лице, което е укрило от мен, че има телково решение. И аз, не знаейки, че това лице има определени проблеми, мога да го поставя на работно място, на което условията на труд не са подходящи за него. Тоест, едно укриване на подобна информация е в ущърб и на двете страни. Имаме зрител на телефона. Добър ден! Добър ден! Как се казвате? Откъде сте? Слушаме ви. От София със 100% в ТЕЛК съм пожизнен. Кога казват, че личната помощ ще се увеличи? За съжаление, темата ни не е свързана с личната помощ. Ние регулярно правиме каним експерти и по тази тема, тъй че ако следите социална мрежа, ще имате възможност да зададете своите въпроси. Сега отново, ако имате желание да отговорите, господин Коралски. Моя въпрос беше, дали имате впечатление от незапълнени квоти, които след това костват на работодателите компенсации, които са длъжни да изплащат? Така е. Има такъв риск и има подобни ситуации, при които работодателите не могат да изпълнят. Защото, да кажем, работодателя е в населено място, където няма хора с увреждания, които да отговарят на квалификацията, която е нужна за изпълняване на длъжностите, които се предлагат в неговата фирма. Той може да направи съответното запитване, искане по законовия ред, но да не могат да бъдат запълнени тези места. И по този начин той бива поставен в една ситуация, в която от една страна иска да бъде изряден, иска да изпълнява законовите изисквания, от друга страна фактите показват, че той не може да изпълни тази квота. Госпожо Сирийски, може ли да има такова определение като най-търсени длъжности от хората с увреждания или най-подходящи за тях и сфери, които дори да има отворени квоти, няма как човек със специални потребности да намери своето място там? Да,
Разбира се, има високо квалифицирани хора с увреждания. В никакъв случай не бива да подценяваме това, че има много хора, които имат само някакви физически затруднения, могат да изпълняват високо квалифицирана работа. Там стои естествено въпроса с достъпността и начина, по който е организирана самата работа и дали позволява тези хора да се включат в нея, работния процес, как е организиран. В интерес на истината това е и нещото, което най-често затруднява всички хора с увреждания, работния процес и неговата силна структурираност и невъзможността те да се включат, защото те имат нужда много често от известна гъвкавост. Само работодатели, които са готови да приложат подобна гъвкавост, се умяват наистина да интегрират хората с увреждания успешно в работния си процес. Това може да е примерно работно време, може да е продължителност на договора за деня, гъвкавост, възможност да работи от къщи. Най-различни проявления може да има, но това е особено важно за всички групи хора с увреждания, да има някаква гъвкавост и разбиране от страна на работодателя за характера на тяхното затруднение. За хората с интелектуални затруднения е много интересно и ние срещаме особено затруднение в това да им помогнем да си намерят работа, защото спецификата им е такава, че те не могат да изпълнят една цяла професия, така както тя е регламентирана в нашата нормативна уредба. Те обикновено могат да изпълнят част от професия. Това на мига означава административно затруднение за работодателя да направи част от професия, да я структурира, да си извърши един куп документация трябва да попълни, за да може да направи това. И това ги отказва естествено хората. Те търсят универсални служители, а не търсят, нали всеки иска универсален служител, един човек, който да върши много и различна работа. А в много от случаите хората имат квалификации и могат да бъдат полезни в едно нещо. И това, може би, все пак, понеже имаме добри примери, ние имаме много успешни примери на добри работодатели. Ето, не мога да не кажа, но Новотел Европа са пример за един успешно интегриран вече 4 години човек по проект, който финансираха първоначално благодаря на господин Коралски, агенция за хората с увреждания, който е в кухнята и който е по част точно по този начин, с част от професия и се изпълнява съвестно и брилянтно задълженията и са доволни от нея вече толкова години. Това обаче затруднява ли работодателите и по какъв начин? Би могло наистина да бъде затруднение за работодателите, защото в повечето случаи наистина работещи, които са с увреждания, могат да бъдат назначени на едни общо, могат да се изрази, административни позиции, докато в едно производство административният състав не може да бъде много голям. Необходими са хора, които да бъдат в реалното производство, в дейности, за които се изисква друг тип здравен статус. Така че би могло да бъде затруднение, но това също така би било голямо затруднение и с самите хора с увреждания. Тук ще си позволя да направя една препратка към едно друго искане, което многократно сме поставили. Това е въвеждането на международната класификация на уврежданията, функционалността и здравето ICF, където се прави точно оценка на здравето, на функционалността, на уврежданията на едно лице. И това постепенно би трябвало да замени сега действащата медицинска експертиза. Изобщо цялата система за медицинската експертиза следва да бъде преразгледана и да бъде осмислена вече в съвсем различен контекст. Следва, имате предвид, че ще се случи или пожелателно следва би изразяваме трябвало да бъде. Изразяваме го като наша позиция, че е необходимо. Може би това е най-точната дума. Продължаваме веднага след рекламите, уважаеми зрители, с ваше участие. Продължаваме, уважаеми зрители. Говорим за задължителните квотни назначения в фирмите на хора с трайни увреждания. Телефоните за връзка с студиото 0889-48-03 и 0889-48-05, ако имате мнение, въпрос или опит, който искате да ни споделите. Господин Коралски, тези задължителни квоти предполагат ли за фирмите и задължително адаптиране на работната среда към нуждите на тези хора? И да, и не.
тъй като в много случаи не се налага адаптиране на работната среда, дотолкова доколкото има много професии, които могат да се изпълняват. Примерно за жена с онкологично заболяване или човек с диабет или всякакви такива неща или ампутация на крака. Да. Нали, общо взето, голяма част от тези случаи просто трябва едно разбиране към този човек да го вземеш на работа. Той не се е нуждае от адаптиране. Отделно, да, има нужда да се адаптират и затова има една национална програма, която е към нашата агенция. Тя стартира тази година. За съжаление, там нямаше много време, но използвам вашето предаване да се обърна към работодателите, които, назначавайки хора с увреждания, биха могли да се обърнат към нашата агенция, да отворят сайта, да видят тази национална програма какво включва и там има адаптиране на работно место, осигуряване на достъп и всичко останало, което касае хората с увреждания. Така че самият квотен принцип сам по себе си ще наложи много промени и една от основните промени това е да се научи да се сработват отделни системи, социалните системи, работодателите, образованието, тъй като ние на практика нямаме в момента система, която да обучава хората с увреждане за работите, които се търсят от бизнес. Много, много ключов въпрос сега. Достъп до работа супер, ама достъпа до образование как е уреден и квалификацията на тези хора как ще се осъществи в синхрон с вакантните длъжности? Сега, никой не може да каже, че тя не е формално уредена. Другият въпрос е дали тази формално уредено свърши работа. Защото това значи формално уредена към бюрата по труда всеки може да отиде и да посещава курс. Нали, всеки, включително и човек с увреждане, той е напълно отворен и всички сме равнопоставени там. Всеки от нас. Има една такава особеност. Хората, които са най-уязвими на пазара на труда, имат няколко групи проблеми. Първата е проблем с това, че те, може би поради дългата си изолация или поради отсъствието на какъвто и да било трудов опит, те нямат изградени трудови навици. Това е едно от нещата, които и завършващите ученици също. Да. Те нямат изградени трудови навици и нямат... това не се постига от днес за утре. Това изисква усилие, постоянство, упражнения, ситуации, в които човека е мотивиран да развие това познание за себе си. Намиране на правилния начин да бъде мотивиран. Това е вид социална работа. Това не може да бъде направено от нито едно учебно заведение само по себе си, от нито един учебен център. Ако един такъв човек отиде в един учебен център, това са центровете за професионално обучение, всички много добре ги знаем, той там е длъжен да посещава един стандартизиран курс за обучение, който освен всичко друго има един фокус, който е върху теорията. Това е проблем на нашето образование, всички го знаем. Всичко се учи първо теоретично. За да можеш да изгладиш нещо, първо те занимават и ти учиш теория на гладенето и на ютията и трябва да можеш да го обясниш. Един човек с интелектуални затруднения може да учи само и единствено практично. Той може да бъде прекрасен гладач, без никога да може да отговори на въпросите за гладане, които теоретично ще си искат от него и които даже трябва да държи като изпит накрая. Имаме зрители, искам да ги помоля обаче да изчака, защото много важен въпрос. Друг, така ми хрумна. Кое е по-изгодно за работодателите? Да наема човек с увреждане, който е неквалифициран към съответната длъжност или да плаща тези компенсаторни вноски, 30% от минималната работна заплата и да си наемат хора, които им вършат работа? Това е трудно да се отговори, защото за всеки един конкретен работодател е различно дали той би предпочел едната форма или другата форма. Тук може да отбележа една практика, която съществува в други държави. Не е необходимо винаги да има високи квоти. Може да има възможности за използване по друг начин на възможностите, които предоставят работещите, които са с увреждания. Например, може при изпълнение на определена дейност да се ползват услуги, които да бъдат предоставени от фирма, която работи с хора с увреждания. Да речем, за един кетеринг на едно предприятие, да се наема фирма, в която работят подобни хора,
Подобна практика има в Италия, има в Франция. Тоест, възможностите могат да бъдат различни. И другото. Първо, едно законодателство, за да може да бъде наистина полезно за всички, то трябва да бъде с ясни, точни норми, да не бъде излишно усложнявано. Докато нашето законодателство, не само във връзка с хората с увреждания, изобщо цялото ни трудово законодателство е изключително сложно. И за това самото изпълнение много пъти също е трудно. Това е друга част, която трябва да бъде взета предвид. Добре, ясни и точни норми. Казвате, много ли е усложнена системата по кандидатстване, господин Коралски, и регламента? Ако някой ни слуша, ще помисли, че е много усложнена. А мен така ми се струва. Но не е така. Просто защото хората с увреждания, те са различни увреждания. И той има увреждане за определен тип работа. Тоест за работата, която е работил до този момент, той повече не може да я върши, защото има някакво увреждане, което не му позволява. Да. Но за всички останали работи той е напълно пригодим да работи. И ако изключиме действително особената група на менталните увреждания, където е нужен специфичен подход, включително хората с сензорни увреждания, нали, нищо не пречи в едно, нали, ще дам сега малко, на някой мога да му прозвучи гуру пример, но в едно металургично предприятие с много шум, един човек с увреден слух спокойно може да извършва същата работа и той е човек с увреждане, но той не чува, но може да прави всичко останало. Един човек с зрителни увреждания може да бъде прекрасен компютърен специалист, тъй като в момента съществуват програми, които ги правят абсолютно комуникативни. Образно казано, те виждат всичко, което е на компютъра. От тази гледна точка просто ние не сме се научили да използваме потенциала на хората с увреждания и от тази гледна точка това, което се каза, нали, стана въпрос за обучението. Ние не трябва да караме човека да ходи да си търси курсове. Ние трябва да имаме проактивна политика, в която бюрото по труда, знаейки какво се нуждае съответния работодател, да каже да, ние може да те включим в тези курсове, да ти дадем това образование и да започнеш. А що се кантае до менталните увреждания за Новотел, самата фирма Новотел, тя има интернационална програма за привличане на хора с увреждания, защото те, работейки в такъв бизнес, имат много дейности, които могат да ги разложат и тогава да вземат хора като пиколо, могат да вземат в кухнята, могат да вземат сервитьори, но виждам, че времето ни притиска и не искам да давам още пример. Зрителите ни. Не, просто искам да кажа, че моя внук, който е с Даун и е във Франция, го обучават и той сервира кафе в едно кафене, където целта му е да вземе чашката с кафето и да занесе до масата. Да. Нали? Това на него му достави огромно удоволствие. Това не възмущава никой от клиентите, напротив, те му се радват. Но това е въпрос на промяна на менталитета на обществото, на работодателите, на всички. Това не е чиновнически подход, да кажем, дай да вкараме квотни пици, пък обществото ще каже, ма какъв е този тук, дето ми сервира кафето. Ето, за това ви казвам, няма универсален ключ към решаване на проблема. Да чуем зрителите. Добър ден. Добър ден. Как се казвате, откъде сте? Ами, казвам се Татяна Динева от Петрица. Слушаме. Съвсем случайно попаднах на предаването. Мога да ви кажа, че съм майка на дете с увреждане. Детето вече е голяма, на 27 години. Въпросът с намиране на работа е изключително труден и единствено помощта на бюрото по труда по различните програми, които за съжаление са само за определен период, да кажем за 2 години. След това отиваш, минават още 2 години, търсиш работа, ходене по мъките. Никой работодател не те взима на работа, единствено чакаш, ако има нова програма. Никой не мисли за хората през това време как се чувстват изолирани сами у дома. По стечение на обстоятелствата, съпругът ми също е с телко от 1 година почти. И на въпроса, търсейки си работа, знаейки, не криейки, че има заболяване, че иска работа, която да отговаря на условията, в момента в който каже, че има телк, нещата приключват. И казват, съжаляваме, ние не можем да ви вземеме на работа, защото ако се наложи да ви уволним, съкратим, нещата стават трудни. Така че на приказки е много хубаво, но в малкия град да знаете, че нещата не стоят по
този начин. Не виждам как можем да накараме работодателите да вземат хора с увреждания. Благодаря ви за обаждането. Ще коментираме този казус и още един зрител да чуем преди това. Здравейте. Ало, добър ден. Добър ден. Обажда се Стефан Василев Андреев от Кюстендил, се обаждам. Слушаме ви. Аз съм с 87% телк. От малък получавам, майка ми и баща ми са разделени. И учил съм в дом за сираци. И сега съм на 38 години. Получавам пенсия. Никъде ни... Аз толкова една година стаж нямам. Никъде нито съм работил цял живот, нищо. И сега в момента взимам пенсия 230 лева социална пенсия за инвалидност. Тя за нищо не ми стига. Тя просто е... Като ида някъде да почна да работя, с телка те казват, ти си болен, не можеш да работиш. А вие имате ли квалификация някаква? Никаква. Нито образование имам, нито квалификация имам. Нищо. Имате ли въпрос към... Аз живея в общинско жилище в Кюстендил. Какво е увреждането ви? Ами с... Телк съм с лека изостаналост, умствена изостаналост. Добре, благодаря ви много. И това ще обсъдим. Първия казус, госпожо Сара Иванова, с другия страх на бизнеса, че човек с телк не може да бъде съкратен, не може да бъде освободен от работа. Да, първо да кажа, че когато човек чуе такива човешки съдби, винаги е малко трудно да се върне към бюрократичното разглеждане на нещата, но пък точно в... Оттам може да се започне, за да се подобрят съдбите на всички тези хора. Действително, пак ще кажа, наличието на едни норми, които са остарели, които не обхващат всички тези възможности, които реалният живот ни поднася, водят много пъти и до страховете, основателни на работодателите, да наемат определени категории хора. И една от тези основателни причини за страх са точно и процедурите за съкращаване на хората. Разбира се, те не важат само за хората с увреждания. Има много закрили, които са изпрямо други категории работещи. Тук относно наемането на работа на хора с увреждания е важен и момента с специализираните предприятия за хора с увреждания и техния капацитет. Да. Към момента, доколкото имаме информация, финансовото състояние, възможностите на подобни предприятия не са големи. За това пък се затрудняват и работодателите, които като алтернативна мярка могат да закупуват и да се възползват от техните услуги, просто защото тези фирми нямат възможност да произведат достатъчен обем. И преди няколко десетилетия, преди 30, в подобни предприятия са били наети 55 000 човека, докато сега са не повече от 2000. Това също е друг момент, който е важен и не трябва да се пренебрегва. Госпожо Сирийски, вторият ни зрител, който е с частична изостаналост и 230 лева пенсия, никога не е работил и няма квалификация. Какви шансове има? Много ще му е трудно да си намери работа просто така. Не мога да коментирам нито състоянието му, нито телка, който има. Място също. Точно за това ние смятаме, че социални услуги, които предоставят точно такъв тип подкрепа като нашата, обучение за развитие на трудови умения и подкрепа след това в наемане и придружаване на работното място, са изключително нужни. Ние функционираме в София и предоставяме за 38 човека тази подкрепа, но това трябва да се развива навсякъде из страната. Навсякъде е необходимо. Кюстендил не е толкова малък град. Нали? Не е напълно. Там има социални услуги и е напълно възможно да се развие подобен тип сегмент на подкрепата, в който целенасочено хората да се обучават в това да могат да се реализират на пазара на труда. Просто всеки има нужда от подкрепа. Не може да стане, да приемем, че всеки един отива просто и започва работа. Не става така. За някои хора тази подкрепа е малко по-голяма, за други малко по-малка. Но тя трябва да им бъде оказана. И
примерно, само ако мога да завърша, има хора, които никога пък не искат да излязат на свободния пазар на труда и за тях точно този тип специализирани предприятия са много добър вариант, защото има защитена среда. Нашето защитено кафеде е точно място, където стилянка също с синдром на Даун е безкрайно добра в, като сервитьор, както и другите сервитьори. Те са пет, да не се обидат, ако някой гледа. Всичките са много добри, не само тя. Имаме и социално предприятие, което точно предоставя кетеринг, в което други младежи, които не искат да отиват да работят навън или са имали възможност да го пробват и виждат, че имат някакви трудности в това да се интегрират, могат в малко по-защитена среда да се реализират. Господин Коралски, няма универсално решение. Трябва да има гъвкавост. Няма универсално решение. Универсално ли е заплащането? Само да довърши. В новия закон се въведе една нова форма. Това са те наречени центрове за защитена заетост. За съжаление, там беше пропусната една много важна група. Това са именно хората с ментални увреждания. Да. Но това е поправимо. И целта на тия центрове е точно това, за което стана въпрос. Може там да се подготвят хората за извършване на определена дейност. Не да получават професия, определена дейност. И тези организации, които създават този център, договаряйки се с работодатели предварително, те могат да пакетират примерно нещо за големи търговски вериги или нещо, което е абсолютно непрестижно за хора, но е безкрайно удоволствие за хора с определени проблеми и с определен здравен статус. Така че аз мисля, че в това отношение ние също имаме... пробираме тази форма и даже в момента тече конкурса, който ще завърши, вероятно до няколко дена. Много ми е интересно дали ще има заинтересовани, които да се възползват тази възможност, но отчитам недостатъка на това, че там са включени хора с множествени увреждания, а са пропуснати хората с ментални увреждания, но мисля, че това съвсем скоро може да бъде поправено. Добре, госпожо Сара Иванова, съвсем накратко. Заплащането за хората с увреждания, които няма достатъчно квалификация, от гледна точка интереса на работодателя. Оправдано ли е да бъде по-занижено? Не сме обсъждали подобно нещо. Тук става въпрос наистина за пълноценно изпълнение на определени длъжности, не само за работодателя, а и за работещия. Така. Защото ако един работещ не се чувства комфортно, неговите познания, умения, дори физическо състояние, умствено приемане на околната среда не отговарят, той няма как самия да бъде пълноценен. И самия той ще се чувства недобре. Обосновка за освобождаване от изпълнение на квоти. Това в какви ситуации може да бъде приложено? Първо отново трябва да споменем това, което вече обсъдихме, че много пъти работодателя не може, въпреки желанието си, да намери необходимите хора. Ето, в тези моменти може ли да има освобождаване от задължение? Ние сме предлагали много пъти да не бъдат по този начин регламентирани изискванията за квоти, защото, пак ще повторя, трябва да се направи една истинска оценка, доколко е възможно един работодател да намери хора с увреждания за съответните длъжности. Много ви благодаря за този разговор. Уважаеми зрители, ще се видим отново утре в 15:30. Прекрасен ден. Следват новините с Мариана Турманова.